Здравейте, аз съм Шарух Хекси, както виждате днес играме Rocket League, надявам се да сте готови за следващите два мача. Както помните от миналия път, вече сме на втора позиция, бяхме на първата, но за жалост се изтървахме. Все пак има още доста време до финала, така че имаме време да се поправим и да станем на първо място, но да видим как ще се представяме в следващият, така. Той е изключително важен, не трябва да го губим, защото може би ще изпадем още по-надолу. Добре, ма френд! Ужас! Трябва да играме по-стабилно, повече пасове, ако може. Това, че пасовете тук са нещо обичайно, да? Оу! Ето така сега, ей, никой няма там да засечем. Аз как я пипнах, назад я праснах. О, е сега добра възможност, наша стреля! Ай, пич, ти автогол искаш да си вкараш, бе, брат. Край, аз пропуснах я. Той ни вкара край! Той ни вкара, не! Брутално начало. Точно това, което не исках да се случва, то се случи. First touch! И ако бях нацелил вратата, мале, направо, ще стане единствения гол до сега, който съм вкарал такъв. И брат. И взех буста без искам. Така. Топката. Някой да пръкне напред, давай наша! Ей, няма ли никой там да я засече, бе? О, добре, тук я оцелих, добре. Фак. Вместо топката аз влязох във вратата, супер. Използват ме за топка. Аз съм малтретиран като животно, давай! Много се засилих! Мале, как мога да вкарам та? За жалост не успях. Нека нашата! Ох, браво на мене. Е, брат, аз те бутнах да си вземеш буста, браво на мене. Отново. Какво да правя са топката, бе? Не виждам! Ужас. Буст, о, взех го. Брат. Само да не ни вкарат втори, защото ако ни вкарат, приключваме. Брат, не пипай! А, как ще изкарам? Ужас! Та няма прецених добре. Топич. Ааа, топката, забави се. Пак ли бе? Заедно с топката и двамата. Нямах буст! Иначе ще тях я засека. Не успях една минута! Не! Това е края! Няма, няма. Ааа, стигаме! One minute remaining, браво на нас. Абе, брат, ти...
Маше, за какво ме бута на там, бе, брат? Бум! Ей, това малко подаде. Естествено, че ще ми я изкарат. 30 секунди, не! Времето ни изтича. Кажи бе. Вратар! Леле мале, как се размина? Поне един. Газ, газ, газ! Добре. Разписваме се. Последните секунди. А, ако я бях карал тука сега! Ау! Няма, загубихме. Ако я бях карал, ще стане епик гол, но... нямах този късмет, еми... фото такова, пичове. Не се предаваме, продължаваме на ПД. Трето място. Трето, поне сме в топ 6, което е много важно. Продължаваме с втората среща, която вече ще дам всичко от себе си, плюша за грях. Така, топ път я оцелих, хубаво. Топ път той ще го прескочи. И топ път, брат! Ако имах буст направо, щях да вляза с топката във вратата. Не, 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 кай, та, влезе, влезе. Абе, брат, абе, брат. Бати, разбирателството има с тебе. Пак ли така се размина, бе? Топът той го спря. О! Това стана бак ти комбото, а? Аз карам назад, да? Давай, наша! Шибай! Браво, тая влезе. И за малко. Бист, бях от тука, бе. Пръц! Оу! Малка злобичка! Абе, кил ще ме разбият, бе, хора! Абе, бах ти злобата от ваша страна, бе! Вижте вие! Брат, не пипай! Веднъж не мога ми дуе като хората. Абе, какво правиш, бе? Това вкара! Не, не, а! Не! Айде, бе! От голинята беше буквално. Прас! Давай, на... ей, не успя. Ааа, брат! Брат, не! Оф! И това ли ще бъде загуба, бе? Пълна катастрофа! Не ставаме за нищо! Маре малко! Защо всеки ни разбива? Толкова ли сме слаби? Аре, пичове, давайте да ги биеме. Доказахме не веднъж, че сме много добри. Аре, брат! Ако си я беше, ако си я беше изкарал шарката гръмна. Тя влизаше и той я пипна и ако беше излязла направо, идвах с работик и му цепе главата. Добре. Обръщи се, колички. Време да ми я извадиш, а? Ей. Викаш, няма днеска. Къде е топката, бе? Абе, не към нашата, бе! Ебах ти, идиота! Не знам какво стана, но ярви ме. Не. Е, чист! Чист автогол! Как да му го кажа по друг начин?
паси ретърдясалата работа. Ние в тяхната врата не мога вкараме, в нашата сме тръгнали да вкараме, ужас. Дай, бе. Къде скачаш, бе? Гол! Не! Сад фейс. Е, брат, пак ли ще ме изпревариш, бе? Пак ли автогол? Пак ли автогол си вкарваме ние, бе? Разкарайте топката от тука. Нямам буст, нямам буст. My life! Сам си направих положението и сам си го изпуснах, ужас. А! Фак, прецаках се. Аз направих 120 точки, имам само една асистенция. Край. Край! Тия ни разбираха! Топ пич без искам го блъскам. Карай бе, браво! Ама след тази заглъхме, няма смисъл. Защо играем като губим, бе? Имаме възможност! Comeback is real! Тя много тъпо се отплеста към нашата врата. Пичове, давайте ще го наваксаме. Един гол имаме 20 секунди. Всичко зависи от нас. 15. Приключихме курса. Той един наш има гол в нашата врата. Мале, мале, мале! Просто ужас! Пълен кошмар! Ние ще изпаднем от таблицата, бе, пичове! Замислете се малко! Хо-хо-хо! Гол на сезона! Не, няма да стане това на втори път! За жалост, втора поредна загуба. Днес принцип ми е супер ден, но с тези два матча не ми е никак ден. Имаме късмет, че другите имат повече загуби и все още сме на третото място, но вече се отдалечихме много, много от първото. Така хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така харесало, усетите ми коментар и се абонирайте за моят канал. Здраве, мислите всеки ден, бъде чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!